Чакай, чакай, чакай! Дай. Не. Да. Върти се нататък. Стига. Давай. Ляв! Ляв бе! Десен! Хубаво пътче, нали? Да, дай десен още! Така! Ръж! Влез в някой канал! Бабка, да! Нагоре пробвах ти, бе? Не. Нагоре ще и гадил. Да. Добре пада от зареза сега. Аз очаквах, че няма да има чак такива. Нагоре ще и як. Ще е интересно нагоре, да. Кое има в колата? Какво ги е? Не знам да има керен. Няма ядо. Дали има път? На ришкия пров се. Браво, давай. Слаб ти искам да го има. Я механика ми слаб шофьор. По механичната част грешка няма, ама като шофьорвах нещо са. Шеф, брате, аз карам гол двойка, не карам джипове. Не ме мъчи. Значи на шефето няма време, ама на какъв гора. Отдолу на ресьора обиците. Те висят под диференциала, да. Няма ръчна, нямаш, ой. Не разчитай едното с моя обед. Къде е шофьора? Втори навигатор. Първи навигатор, къде? Спрай, Силви. Паят си. Силви! Чакай, върди се. Здравей. Здравей. Наяден с... Шарко, гладно. Сега ще го прескоча. И чай да се чай в лепки. Яне! Изчакай да дойда при тебе да се снимам от заря, да не може? Аз не нищо приещо човек, не варе. То тук още по-готино. Чай сега, как ще снимаш? Приджал на заря. Приджавам човек, не е свалян никога. Те ли? Сега най-много да ми се привие машинката. Като не може. Не може. Много такова, много едва вървят и да не остане отворен. Добре, бе. Вдясно, дай, вдясно!
Ей, фотото чакайте! През реката, бе? През реката? Няма ядри, качвай се. Къде е? По реката ли? А? Да, бе. Давай. Tu спиш много надъхан, ще съм вкарал биля. Няма. И си швиш. Аз не му ги познавам. Дай послушай го малко напред. Няма проблем, то не е надолу. То равно. Ето е страшно цигарче. Еко... Тук ще наебием много всички. Оне има покрив. Има нищо в газа! А, той има път, бе! Ще чута реката, овлава.